В момента това, което правим, е фискализацията към НАП, която трябва да има търкомати според новите изисквания на НАП. Това, което предвиждаме в тази сфера, са, мога да кажа, че до момента имаме поправени 10, които работят отново, остават 5, които трябва да бъдат ремонтирани. Предвиждаме обновяване на самите паркомати и най-вече обновяване на възможности, даване на повече възможности за заплащане на гражданите, както чрез карти, така и чрез онлайн банкиране. Съвсем скоро ще го обявим. Важно е да се знае, че в този момент ще дадем, така имаме много запитвания по край зелената зона,